така изглеждате с ексфолиант малина на биотен. Ето как изглежда и околоочния крем от Goodbox. Кафени кафе на цвят и е много приятен и на аромат. Вече си го слагам, може би 3-4 дни. Ето за това говоря, когато казвам, че нямам въобще вежди. Или поне едната, буквално. Всичко е паднало като косъмчета. Съвсем, съвсем леко остава някаква следа. Ще си сложа и дневния крем след малко. Все още изхабявам ето този. И нещо ще си правим за хапване. Вкъщи сме си. Малчо, след като преминаха температурите 2 дни, естествено премина на сополи и кашлица. Сега пие проспан. Снощи доста трудно заспа заради кашлицата. Събужда се 3-4 пъти през нощта. Иначе си в настроение да играе си. Ето, даже има желание да си проженира на топката. Мишка! А навънка е ужасна тегавина. Това ми е най-противното време. Сиво, мрачно и потискащо. Всъщност се оказва, че нищо няма да си правим за закуска, защото съм забравила, че имаме козунак. Ще си отрежем от него да закусим. Днес трябва да взема и пратка от Спиди. Моята приятелка Ивче ни е пратила почерпка за рождения си ден. А пък аз така и сега не успях и да пусна подаръка и сигурно ще го изпратя с 2-3 дни закъснение. В четвъртък или в петък най-късно. Защото исках да добавя още едно-две неща, но пък сега като Малчо е болен, не мога да изляза да си свърша работата. И най-вероятно ще помоля Ники да мине да вземе пратката. А иначе днес си е рождения ден, така че Иве, честит рожден ден! Зодия Водолей, много сте особени. И Никол сега на 9 февруари има рожден ден. Ще трябва да видя някаква торта, ми се искаше да избера да я изненадам. Примерно, ако може да я направят с някакви аниме герои, защото тя е фен на анимето. Трябва да изема пък маскарпоне сигурно до вечера, защото иска да прави в сряда или четвъртък едно тирамисо. А за нейния приятел Ричард, който събота или неделя заминава за Германия, там ще продължи да учи и иска да направи пак тирамисо. Беше правила за рождения му ден, сега за чао-чао. Та, взели сме си вече бишкоти и сметана, трябва маскарпоне да и взема. Чао този ден прави едни бомбони, но не съм ги снимала, защото не се получиха много добре. Експеримента не стана. За пръв път се пробва да е с тях. Бяха с брашно, бяло и кафява захар, с прясно мляко, черен шоколад, шоколадови капки, масло, казах ли, масло, да, доста масло. Но не знам нещо в пропорциите или какво ли се беше объркало. И общо взето не се получиха така, както тя очакваше. И сега продължаваме да ядем. 2 дни по-късно хладилник беше пълен с тях и че чай доста голямо количество беше направило. И сега, когато на някой от нас му се яде нещо сладко, изваждаме и си гребваме с лъжичката. Защото те не могат да се отлепят от чилията. Гребваме си с лъжичката и си хапваме така. Тези сладки бомбони, за които даже и кафява захар трябваше да вземем. И бях поръчала онзи ден на Ники от Свищов, беше ми взел от Била. Поне имаме кафява захар вече. Че в нейните рецепти винаги от някъде изкача
такава, а пък тук мисля, че при нас никъде не съм срещала. Може и да има, да е, сигурно има, но до сега не съм виждала. Вие имате ли си вкъщи шкаф на удоволствията? При нас е ето този тук. Тук съхраняваме разни снаксове обикновено. Понякога е много пълен и препълнен, друг път няма нищо. Но като цяло си съхраняваме всички видове чипсове, снаксове, кубети, брускети, всякакви видове ядки, кашу, бисквитки, гризини. Абе всичко, което се сетите като снак. Тук сега има някакви фъстъци. Те са много хубави. Имаме чипсове. Разбира се, всеки тук обича различен вид чипс. Моя е този барбекю, на Ники е солен. Малко има кубети тук, но не му ги давам сега, защото кашля. А, имам и едни лукчета, бе. Имам и лукчета, обаче той няма да иска да ги дъвче. За съжаление. Не разбира, примерно, че трябва да ги смуча и да ги дъвче. Направо ще се опита да ги изхрупа. Пуканки също си държим тук. Ето имаме едни карамелени или солени си взимаме. Има разни близалки. Това е светеща близалка хамбургер. Да. И така. Вече е на привършване шкафа, но нищо. Другата седмица ще го заредим с стафитки и разни други ядки, любими на Малчо също. И нашите любими снакчета. Ето ни почерпката от Ивче. Благодаря, Иве, да си жива и здрава. Кашличко също ти благодари. Той си взима стафидите. Знае, че са за него. Имаме бисквитки и пулички. Ой, бомбони с алкохол. Някой пак ще бъде щастлив. Малката Николета Лозанова. Това са любимите и бомбони. Буренцата с алкохол. Ами това не е за теб вече. Съжалявам. А въпреки, че може би ако хапнеш един, може пък да ти мине кашлицата. С едно коняче. Тези ще ги вдигне, мамо, те не са за теб. За теб стафитките и може да си вземеш бисквитки. И така днешният ден преминава в преследване на Малчо да му изтрия носа. Никак не обича. И честно казвам, не ми позволява, малко на сила става това да му избърши изчистено слето. А пък как, примерно, при някои дечица, нали знаете, слагат инхалатори и разни такива, при него сигурно ще е невъзможно. Той непрекъсто се дърпа и изобщо не дава да му пипнеш носа. Камо ли да му слагам разни такива неща. И продължаваме с сиропчето. Дано днес вече и кашлицата понамалее. Вчера в аптеката се срещнах с Леличката от групата и ми казах, нали, че тази седмица ще отсъства, че е настинал. Цесери също написах, че ще отсъства тая седмица и няма да ходи на занимания. И ще стоим вътре на топло. В това време, когато е такова мрачно, почти винаги много ме боли главата и ме потиска. И нямам особено настроение. А пък особено като и болен или който и да боле долу от нас. Дано и аз не прихвана нещо, защото той непрекъснато е покрай мен. Кашля срещу мен, не си слага ръка на устата. Плюе ме. И общо взето тук виж, на него му мина и после пък се прехвърли на мен. Но, какво да правиш? Гадната зима е така. Утре, може би, за разнообразие ще си направим бананов хляб. Одеве си потърсих една рецепта от сайта на Супичка. И така простичка е. Ще си я направим нея. Иначе имаше и друг вариант в един сайт. Само, че там беше с орехи и мъничко канела слагаха. Понеже не ми се обикаля сега да си купувам орехи. А пък канела, не знам. Може и да добавя една щипка на нашия бананов хляб, ще видя. Другото е обичайното. Масло, брашно, бананите, една ванилия. И утре може да си направим. До сега само веднъж или два пъти сме си правили. И то отдавна, още в Берковица, като бяхме. Правихме с Никол веднъж. Тогава беше по нейна идея. Утре ще си направим пак. Да видим как е. Тъкмо за закуска ще си имаме. И
А между другото, една рецепта си намерих, да. Тази за салата ропотамо и не, може би ще си я правим, но ще видим кога, защото така и не ми пристигна тази, която си бях поръчала от един сайт. И явно ще си правим домашна такава за директна консумация, защото има и други рецепти, където си правите вече, за да си слагате в буркани, да си консервирате. Ние ще правим тази, която приготвя се и престоява един ден, след което вече може да си хапвате от нея. Така че може да снимаме, когато си я правим. Но да не правим планове, защото не се знае пак какво ще стане. Започнах да чета вече и тази книга, стигнах и до нея. Тя още от есента. Хюга ваканцията я прочетох, както и очаквах. Типичната бозовка романтична история. Но пък става загубене на времето. Не беше лошо. Прочетох я и даже мисля или в замъка на книгите да я оставя, или може би да събера още няколко книги, примерно в библиотеката тук. Тази бързо ще я прочета, освен че шрифтът е удобен и се чете бързо. Основно е като албум с творби, рисунките, графиките на това момче, което е тук от Белене било. Казвам било, защото той е починал през коя година беше? 2017-та, мисля. Да, 2017-та. Негови графики, рисунки, негови публикации в Фейсбук, които е писал, стихове разни, негови мисли и също така и в началото има дори текстове, които да кажем рап песни. И песни също си е създавал, такива хип-хоп рипи. Хип-хоп рими. Така че ще я прочета най-вероятно бързо и ще премина след това на Хюга на ръчникът. Кашличко. Така е в днешния влог, ще чувате основно доста кашляне. И без малко да забравя да ви се похваля тая сутрин, като си отворих тук на канала. Гледам, вече имам 200 абонати. Представяте ли си? Че аз не мога да повярвам. Кои са тези хора, които са абонирани за моя канал? Нямам идея. Като се има предвид само какъв съм създател на видеоклипове. Имам 116 видеоклипа, или както моята дъщеря се шегува, скоро ще имаш повече видеоклипов, отколкото абонати. Но няма лошо, важното е да има съдържание да гледате и да ни е забавно. Значи за почти година, аз в февруари месец миналата година започнах да качвам клипове. Та за тази година, това са ми показванията, броя 23 659. И за тази една година 200 абоната. Ми мисля, че е добре, като си има предвид, че никъде не си рекламирам канала, освен в моя Фейсбук, при моите приятели и си качвам някакво стори, да кажем и в Инстаграм.
си дойде от училище и да правим банановия хляб. Понеже вчера и казах, че искам да направя и тя изяви желание да ми помага, даже по-скоро тя да го направи. И ако се натуткам, може и да снимам нещо. Ако не, ще покажем крайния резултат, как се е получил. Даже ще оставя някакви снимчици, когато предишния път сме правили. Но това беше преди още 2-3 години сигурно, доста отдавна. И имам запазени снимки, защото винаги така си штракам разни манджи и неща, като си готвим и си приготвяме вкъщи. Иначе продуктите са ми готови. Даже взехме едно шоколадче, защото понеже си говорих с нея, че може да си сложим орехи или пък канела, както погледнах в някои рецепти, но на мен не ми се слага. Искаше ми се без канела, нищо, че имаме вкъщи, пък орехи не ми се търсеха. И тя пък каза, че си иска да има парченца шоколад, затова взех един шоколад от тези обикновените, за да сложим. И ще го направим, като си дойде от училище, но пък днес и доста късно. Май ще се припере, защото имате някакъв клуб по математика. Но нищо. Ще изчакам и ще го правим заедно. Това е от нас. Днеска сме си вкъщи пак. Малко с нощи, като си легна, доста се закашля. Иначе днес като цяло по-малко кашля. Вече почти не му тече носа, даже не тече изобщо днеска, за разлика от вчера. И то най-вече като легне, тогава се раздразва, но предполагам, че и днес като си пива сиропчето, вече ще бъде по-добре. Иначе си играе, хапна сега даже две кебапчета на обяд. Яде сутринта, понеже си правихме една паста, но понеже соса ни този път е арабият и е много лют. Аз не смея да му давам люто, да не го разстрои стомахчето. Само аз ядох и направо се подпалих, както въобще не ям люто. Иначе за някой не е пикантно, според моя мъж примерно, изобщо не е люто. Та на него от пастата, те бяха от тези фарфале, панделките, му направих просто с сиренце и мъничко захар, та от тях закусва. Хапна си сега и кебапчетата. До вечера ще ви, може би ще си правим някакви салати, защото имаме марули. Само ще си вземем краставици, чери домати, може дори да сваря някое яйце, да си сложим и варено яйце отгоре. Имаме и един крънч, който също може да използваме. Преди много си слагахме. И толкова. Намерих от старите снимки, където сме правили предишния път бананов хляб. Много хубаво се получи между другото тогава. Надявам се и сега да имаме страхотен резултат. Така, оказа се, че аз ще правя банановия хляб, докато Никола е на клуб по математика, да мога да го приготвя, да сложа да се пече и да почисти и освободя терена, а тя като се върне ще прави тирамисуто, което по принцип мислех, че утре ще прави, но каза, че днес иска да го приготви. Така че аз започвам. Трябва да си разтопя маслото на водна баня. Трябва да си пресея брашното, бананите да намачкам и след това само си разбърквам съставките. Тук съм си написала последователността. Разбиваме яйцето с захарта и солта, добавяме маслото след това, пресятото брашно и содата. Накрая намачканите банани, ще начупя и шоколада на малки парченца. Да, нямаме намазана, да. Формата трябва да ми е... Преди мисля, че в правоъгъл на една формичка имах и го направих. Сега ще използвам кръгла. И печем в предварително загрята на 175 градуса за 1 час. Така. В това едно яйце сега трябва да си сложа захарта. Сложих и мъничко сол, както пише по рецептата. И след това добавям брашното, което вече съм си пресяла тук в тая купа. Бананите съм намачкала. А сега и маслото ми е вече готово. Разтопи се и
Ще разбъркам абсолютно всичко. Ами това е смесата, която ми се получи в крайна сметка. Струва ми се малко гъстичко, но може би все пак така трябва да се получи. Не си спомням предния път как сме го правили. Пак е било по някаква рецепта в интернет. Сега ще си включа фурната да ми се загрее и през това време ще си приготвя и тавичката. Ще бъде в кръгла форма, но важното е да стане вкусно. Без малко да забравя, че щях да слагам и натрошен шоколад вътре. Заплес. Все пак го видях. А сега ще взема да го натруша. Сега ще проверим с клечка за зъби. На мен ми изглежда готов. Ще го почна да видим. Ми няма нищо. Значи се е опекал. Ще разрежа да видим и отвътре как е станало. Виждам, че отгоре даже и шоколад има. И все показвам. Изглежда добре за сега. Да видим как ще се е опекал отвътре и на вкус как е. Разнася се аромат на банани и на шоколад. Ами струва ми се, че добре се и опеко. Доста от шоколада ми е паднало долу в долната част, но нищо. Ето как изглежда отвътре. Сега ще си опитам парчето. Но ще е топ. Може би трябваше и да изчакам. Обикновено не се режат май, когато още са топли тези десерти и сладкиши и кексовете. За да не се отвърнат. И по-скоро трябва да се изчака да изтине и тогава да се нареже. Но пак е вкусно. Мисля, че е станал супер. Ще видим после каква оценка ще му даде и Никол. На мен ми хареса. Пока.